Често онлайн ми задават въпроса какви упражнения да правя за болката в кръста. И честно да си кажа, нямам никаква идея. Как да дам добри упражнения при положение, че нито съм виждал човека, нито съм го изследвал. Затова дълго си блъсках главата какви упражнения да покажа и след усилено проучване успях да създам програма от 6 упражнения, таргетиращи мускулите, които създават мускулния дисбаланс, който води до болката в кръста. Тази програма се изпълнява за под 5 минути и е достатъчно удобна да се изпълнява в офиса или на всяко друго работно място, на което има стол. И без да ви бавя повече, ви представям програмата 6 упражнения за офиса. Първо, кръстосваме ръцете и ги поставяме на коленете. Натискаме напред с тяло, а ръцете ни противодействат. Задържаме така за 5 секунди. Повтаряме 5 пъти същото, като всеки път задържаме по 5 секунди. При това упражнение активираме коремните мускули, които често са в епицентъра на мускулния дисбаланс, който причинява болката в кръста. Когато изпълняваме упражнението, напрежението трябва да се усеща в коремната област и най-вече малко под пъпа. Ако усещането не е в корема, вероятно не изпълнявате упражнението както трябва и е нужно да се коригирате. За някои хора позицията с гънати лакти може да е неудобна, затова може да пробвате с изпънати ръце, като изпълнението е същото. Второто упражнение се изпълнява по същия начин, но този път кръстосваме и слагаме лявата ръка върху десния крак и отново натискаме, но този път в предностранична посока. Задържаме за 5 секунди, отпускаме и повтаряме 5 пъти. След което изпълняваме и на другата страна. За третото упражнение отново сме седнали, но този път сме облегнати назад. Поставяме единия крак върху другия в областта на глезените. Краката не трябва да са свити над 90 градуса или да са изпънати до край. Горният крак бута надолу, а долния бута нагоре, като силата е равна, така че краката да не се движат нито в едната, нито в другата посока. Така активираме задните мускули на горния крак и предните мускули на долния крак едновременно. Задържаме така за 5 секунди и повтаряме 5 пъти, след което обръщаме краката и отново изпълняваме същото. Четвъртото упражнение е в същата позиция, като петите на двата крака се подпират на краката на стола от вътрешната страна. С пета бутаме крака на стола диагонално напред и във външна посока. Задържаме за 5 секунди и отпускаме. За да изпълните правилно упражнението, колената трябва да са навътре и напрежението трябва да се усеща в областта на дупето, отстрани на хълбока и отпред. Следващото упражнение е подобно, но този път петите са от външната страна на краката на стола и избутват в посока напред и навътре. Отново активираме мускулите за 5 секунди и отпускаме. След което повтаряме 5 пъти. Усещането за активация трябва да е в дупето или в предната част на хълбока. Последното упражнение се изпълнява в изправено положение. Слагаме ръце на ханша, стягаме бузките на дупето и задържаме за 5 секунди, след което повтаряме 5 пъти. Не се опитвайте да правите упражненията повече от 5 пъти по 5 секунди. Вместо това може да ги правите на всеки 2 часа по този начин и ще имате много по-голям терапевтичен ефект. Ако имате някакви въпроси или предложения какви други клипове искате да направя, може да ми пишете в коментарите. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, моля харесайте и се абонирайте за канала. Също така, ако искате да ме поощрите да правя още такива видеа, може да ме подкрепите чрез QR кода за Revolut. Пожелавам ви приятен ден и до скоро!